Ами съвсем честно, не я очаквах титлата. Бях много притеснена, както всички момичета. Всички момичета бяха достойни, аз си преди това казах. Всички бяха много красиви, всички еднакво репетирахме тук в залата, станахме приятелки и нямаше значение коя ще спечели, защото наистина всяка една беше достойна. Как се променят плановете ти за бъдещето сега, след като спечели титлата? Бъдещето ми се променя в професионален план. Тук нататък ще се подготвим за конкурса в ЮАР за лице на света и ще се занимавам с мода предимно. Притесняваш ли се от въпроси, като че в конкурсите са нагласени или че някой стои зад гърба ти? Ами не се притеснявам от такива въпроси, защото зад моя гръб съм убедена, че никой не стои. Конкурса си го спечелих честно и мисля, че вие всички сами видяхте. Това първият ли конкурс е, на който се явяваш? Не е първият конкурс, на който се явявам. Лятото се явих на още два конкурса. Мис Бикини, там спечелих трето място и Мис Туризъм Сандански, там спечелих второ място. Какви са шансовете ти от тук нататък? Как мислиш за самата? Ами за конкурса в ЮАР ли? Надявам се и там да се справя доста добре. Аз нямам повече въпроси.